О, и аз отличвам като овце. Аз да взема да събира малко сламка. Ами, добре ще. Не да събира. Ето така да имам 4. Тъпото на снежните терени няма винаги други дървета. Това беше това е. Нищо. Как се? Ак. What the fuck? А ти не влезе. Стига бе, аз колкото дърво обработа, то само не ми стига. Добре. Добре. Готино за сега. Само трябва да направя тавана. Бегай, бе. Така. Сложи ли стъклата да се правя? Да. Една стъба не стига. Я направи. Аз ще фърля клешки, искаш ли? Можеш да направи. Аз ще направя тук. Това нещо ще го махна. Ще бъде прозорец. За да може да е по-красиво. Вънка и по-точно тук е така, после мога да направя като една тераса. Виж? И това после мога да направя една... Аз стига да съм гол, ще трябва да влизам чрез студената вода. После тук мога да направя тераса, да? Дълга ли? Аз съм брах фермата. Браво, окей. Поздравление. Ще ли направиш на нормално да? И ще го направя, бе. Не изби, аз пък съм нормално. А? Искам да да направиш не изби, аз пък аз съм нормално. Еми на норма, като си ще го направя. Не бърка. Чакай малко само. Браво, тук си го измислих така с леглото, ама... Ако го махнем, какво ще има тук? Освен печки. Печки, нали? Нищо често. Може да го обърнем на тази страна. Еми, на това място тук какво ще има? Не знам. Не е по-добре тук да сложим две печки. Не, няма смисъл, няма смисъл. Лично тези пички да ги сложим тук. Тук имаме място на тези пички да сложим нещо, да помнеш някой да чех. Как ти искаш? Нали гениално? Много е гениално, брата. Нямаш си на кръста, просто. Вау, вече имаме 2 стака айрон. Какво, яко? Къде стоеше дъртенето тук? Престъпление. Ето. Мисля, че 30 такова няма да е, така че трябва да взема.
това да го оставя тук. Е така. Това е траптор. Ох, добре, аз ще обера... Абе, както с какво се чупи най-бързо? Блин. С какво? Блин. Не знам. Ти ще ми кажеш. Ясно. Ти ще ми кажеш къде си е долу. Кактус. Ти си... Кадо. Сега ще обера само и това за шугър и чуваме да се пиме. А тук не разбрах какво ще има. Чакай. Край. Блин, тебе. Не, бе, чакай. А тук какъв с трактор бе, човек? Но се е готин трактора. Да, слиш. Ми няма де да го сложа. Какво да направя? За какво ти? Не ти трябва. Трактор. Няма къде да го сложа. Къде Не си, ми бе? пука. Горе, къде си? Ела се. Честа е твоя. Какво ти трябва? Там на стената направи българското знак. Къде на стената, бе? Ми тук е майните с двата торча. Да ги стигам. Стигам. Сега направи българското знак. Но какво ти така да ги махнем? Все едно. Ево, аз сега ли го сложих на... Чакай, че малко си... Не знаеш българското знаме ли? Нека бял за ничего немка. Не е така. Как Така ли? е, бе. Как може да се излагаш така да кажеш, не знаеш българското знаме? Знакация. Пак workbench. Ала реколици. Ще го масна. Очива май. Бе, Това ли Гоше е мой? Не, това по-макефи. Това ще за мен. Манса, бе! Манса! Си се отваря този трактор, бе! Ей, ти си го направил! Добре, отвътре не е толкова красиво, обаче като излезеш ще от скрава... това... Ти скрава само излизам. Чакай! Бързо горе! Чупиш тако? Да, сам, да. Еги да ме мислиш. Ой, ти ще бе! Как е? Ей, бе, виж така, не е ли по-готин? Само дето ще направя нещо. Така. За здраве. Сега сме да скажем да ни идеал да. Идиот, идиот. Оп. Ми да, направих втори етаж.